Здравейте и добре дошли в канала ми. Сега ще направим едно състезание между питбайк и Балкан 50. Ето го, това е балканчето, на което съм се учил да карам. И състезанието ще се състои единствено и само, ако балканчето пожелае да запали. Сега ще опитаме. Ето го и питбайка. Балканчето още не иска да запали. Ще опитам още един път. Запалихме балканчето, а сега ще запалим питбайка. Сега ще направим старта. Виждате, на късни дестинации балканчето побеждава. Питбайка изостава, сега ще пробваме на малко по-голямо разстояние да видим. Моля? Инфобално му е моторчето. Балканчето има 3 скорости, а неговото е без скорости. Ева от сме. Балканчето и балканче. Моля? Балканчето и балканче. Ами, скъпи приятели, видяхте, всъщност балканчето беше победител във всичките стартове. Въпреки че питбайка се води състезателен, българският мотор се оказа по-бърз. Питбайка също е 50 кубика, както балканчето. Така че, мисля, че
българската техника се оказа по-добра от китайската. Благодаря ви за гледането, до скоро и до нови срещи и не забравяйте да дадете един мощен лайк на видеото.